Здравейте всички! В този клип ще ви покажа една игра, която е общо взето като ония сайт agar.io. Ако го знаете, свиня кръгчета, дето се преследват. Ако не го знаете, сега ще ви покажа играта, ще подсъка малко. Тая игра, която в момента ще ви покажа, е безплатна в Steam, може да се изтеглите. Не е като сайта, има повече опции и е като цяло малко по-различна. Ето така се пише играта, mythos.is. The game. Окей. Както виждате, сесията ми от 3 минути, което означава, че още не съм я играл. Сега пред вас за първ път ще цъкне и ще видим дали е същата чекия. Добре. Ами както гледам, е горе-долу същата идея на играта. Трябва да събираме ето тези чекики, дето са цветните. И играчите, които са по-големи от нас, могат да ни изядат, както Макдоналдс. Той е в момента с снимката на Макдоналдс може да ме изяде. И има различни хора, има чат. Виждате, някой се написал Саски, има снимка на Саски. Като цяло е доста интересно, стига да се развиете така горе-долу и да станете по-големи. Горе в левия ъгъл е скора, това е горе-долу колко ви е голям играча. То като цяло топката ви поим в един период ще започне да изглежда горе-долу еднакво голяма. Обаче тя всъщност ще просто много голяма и да. Абе, сложно е, ще би го обясня. Тук е някаква стинка, виждам. Играме Free for All в момента. Охо. Ела тук. О, изядахте. Общо зато това е идеята. Добре. С Space-а можеш да се разделяш на две, т.е. смисъл. Като си голям и както виждате... О, фак! Топката ти се... Топката ти се разделя на две по-малки и ако то, който го гониш е, нали, с по-малка топка от твоята, можеш реално да го изядеш. И да, то в момента ще ми изяде! Защото ми е ба майката. Добре. Защо пробвам ще ви опциите, всъщност дали мога да си сменя... ще сайна с Facebook. Ами ето, готово, регистрирах се. И сега мога да смена всъщност името в играта, мога да си смена цвета. Ето тук мога да си избера всъщност... найс! Има различни логота, които мисля, че се взимат с стотинки, които ги събирате в играта. Аз имам 25 стотинки и 25 коина. Сега ще пробвам да видя дали мога да си взема... те са безплатни, нали? Флаговете. Тези са по 50. Random color. Това е логота да видим. Има доста логота и те са 50, трябва да събира 50 явно такива. Момент, това е най-ефтиното. Има разни символи. Да, абсолютно всички са по 50, както гледам. Джордж Буш. Има го и Путин. А дали го има парванката или... или тоя. или Росен Плевнелиев, едва ли. Няма ли сила. Време, добре, ще избера българското знаме. Или да не го опозорявам българското знаме, защото само ще му убиват и ще стане много жалко да избера. Не, наре българското знаме, защото си пак съм българин. Българското знаме. Player level, окей, избрах го. Еми, Free for All, аз викам всъщност да играем Team. Аре, Team ще играме. Да ви покажа какво е Team. Всъщност Team е... Всъщност, това е по-различно малко, отколкото от това в Агар. Сега ще видим какво означава. По принцип в Агар има различни отбори, които се бият и така. Аз в момента май съм сам в сервера. Мисля, никой друг не виждам този сервер. Ноп, няма никой тук. Добре. Capture the flag. Може си каните приятели, което е найс. Добре, ми дайте да пробваме Free for All. Да го цъкам. Само не знам, защото нямам българското знаме, аз го ще си го избрах, ама... Явно... О, ето още една стотинка взех. Трябва да събера 50, за да смена шитеца там. Като цяло играта е доста зарибителна, особено като продължите по-напред и... Някакво имате желание да изядете всички, да я знам. И доста хора цъкат в сайта, нали? Това, което е агарно. Тук е малко така, повече опции има, по-раздвижена играта.
Така че нищо не ви струва да пробвате и от Steam. Без искам да тиснах Space, колко съм зле. Всъщност така мога да събирам повече такива жетончета. Такива шитове. Така че... Това е найс. Като взимам повече пространство и ставам по-голям по-бързо. И също време се движа бързо. О, стотинка. Yes. Още стотинки има тук. Също стотинките си мислех, че с... А, пак натиснах Space без да искам, човек! Леле! Ау, фак! Ау, фак! Бре, буквално Space-а ми е такъв, че просто като си сложа ръката върху него и направо си е баба майката, разбирате. Смисъл, просто сам се натиска. Това е също се отнася и за бутоните ми A и D. Просто пръста ми като върху А-то или Д-то и направо си е баба майката, разбирате ли? О, някакъв трежър чест. Това мисля, че трябва да го взема. Мисля, че трябва да го взема. Взех го. Не знам какво направих. Надявам се нещо яко да е. О, е да, то са ще ми е бе майката, много ясно е. Много ясно, че ми е бе майката е. Ама разбира се как. О, фак. Аз обаче мога минал тука, брато, ти можеш. Ноп, не можеш. Не можеш. Дори мога ми изядеш, обаче можеш, разбира се. Окей, я им трежа често какво прави. Отварям го. О, доста бързо събирам коинс всъщност. И вече съм левел 2, тук мога да дигаш левел. Окей. Okay. Я пробвам пак рандъм тим, искам някакво... Тук имам някакви работи всъщност. Я видим какво е това. Setting is your visual range for 10 seconds. А тук са някакви пъркове, някакви допълнителни работи, които мога да си ги взимаш с коиновете. А това е яко, че коиновете не е нужно да всъщност да даш пари за тях. Просто мога да си ги събираш докато цъкаш. А ето вече. Вече играем тимплей, аз съм от най-жалкия отбор в момента. Аз съм от... Това не е честно! Да, те играят някакво синия отбор и червения, които вижте колко много точки имат. Моят отбор има 80 точки. Това значи, че сме само аз и още един пичага в моят отбор. Погледайте колко хора има в този отбор, бе! Те ще ми изядат за секунда. Аз някъде се скрия, това не е честно. Нека другия пичага, ето от моят отбор. И са само двама пичове от жълтия отбор в момента. Това не е реално. И между другото мапа изглежда много малък тук. Честно казано. Очаквах да е по-голям. О, тебе сега ще изям. Не, това е само при мамка. Това е само при мамка. Той иска да го изям. Явно се е пукнал някъде това. Вижте колко е голям той, бе! Погледнете го то отдолу, синия бе, човек. Аз не мога да... Де я знам? Ой, бе, вече имаме 400 точки. Значи може да сме повече от един човек вече в нашия отбор. Уху! Найс! Баси яко. Окей. Сега съм направил определен брой точки, което не е чак толкова. След ще взема още някакво стотинки, ще му се взема аватар. Да, да е смисъл да си взема такъв жилка. А, не, хова да. Та стотинка не си заслужава според мен. Окей, не, ноп, чао, аз съм чао. Аз съм чао, пичове, аз не ви познавам. Окей. Не, остави ми стотинката, врато. Е, къв си мизерник, пичага. Къв си мизерник само. И двете стотинки ми взе. Копелен съм... Чао. Да. Споко, сори мотори, братле, аз се махам просто. О, ето. Yes, взех стотинката. Най-лудия съм. Как така е взел батъл? Те са събрали 5000 точки явно, затова са били. Окей, пак да цъкнем Teams. Тук буквално току-що почнахме. Тук-току-що, това е new shit. Окей. Okay. А видим кой ще почели сега. Това е интересното. Дали мога да се разтаковам, да се разделя? Това ще е много голяма оферта да мога да се разделя в началото. А ето, и сега че мога да събирам много такива шитове по-бързо. И ще стана по-голям по-бързо. Поне така, поне това е моята логика, да. Имам две топчета, които един вид взимат повече място. Да, знам. Така по-широки са имам преди някакво.
повече такива шит мога да взема. Аз хванахте идеята. Окей, надявам се да... Да не ме изяде топо кук сега. Да скоро трябва ми се заеден всеки момент. Ай, бе, съединих се. Yes, аз съм. Аз съм колкото не голям, така че едва ли ще мога да ми изяде толкова лесно. То за да те изяде някой всъщност трябва разликата да е... Да има някаква разлика. Това нещо, което искам да кажа, така относно канала, за първ път всъщност в този клип ще има такова. Кажи го. Аутро, всъщност за първ път в клиповете ми ще има аутро и това ще бъде в този клип. Реших да добавя аутро, защото първото, което интрото е много глупаво и с нищо не е полезно, освен че ти губи времето и слуша някаква тъпа музичка. Докато на аутрото има някакви линкове, които мога да цъкаш някакви разни шитове, които, да я знам, може би са по-интересни. Така че дайте идеи какво да добавя в аутрото, за сега просто съм добавил така секция за предишното видео и линк към сайта с тениските ми, който иска да си вземе, така че само това съм добавил. Мисля да добавя и Facebook страница, Instagram, Snapchat, който иска може да ме адва там също. И така, да си дам всичките шитове, които мога да ме аднете и да ме следите, ако ви се занимава, разбира се. Горе-долу това ми е идеята. Така че пишете в коментарите какво искате да има в аутрото, какви линкове да сложи и така нататък. Кажете дали ви харесва, аз съм си го правил. Не е нищо особено, направих го набързо за 15 минути и така. Оооо! Изядох ли те, копеленце? Изядохте. Това обаче се движа много по-бавно. Колкото по-голяма е топката, толкова по-бавно се движи между другото. Нещо интересно имах да кажа, забравих какво беше. Сета сигурно няма никакво значение. Да, между другото, утре излиза Minecraft Story мода. Надявам се да ви хареса. Показвам се, но аз съм го правил това, бе! Мисля на... Чай сега, искам да си изгубя изречението правилно. Надявам се да е готино Minecraft Story мода. Това, ако чуете, какво е отделна игра, не е апдейт на Minecraft или нещо към Minecraft. Отделна игра е. В Steam я имаше, може да си я купиме. Шумката, доколкото разбрах, ще ми я вземе, освен ако не ме е излъгал копалето. Но все пак това е някакъв паралия, така че аз съм все пак студент, знаете, че студентския живот е пълна мизерия. Макар че все пак си намеря работа, така че... Да, вече не бачкам в склада, не ми се занимава с глупости. Си намеря някаква по такава работа, която да не е натоварваща, да не се седи на крака толкова много време. Ще вие сега за работа не смятам да говоря тук в клипчетата. Ако се чуете в УНСС съм. Доста як университет, между другото, защото има доста различни спортове, на които мога да се запиша. Аз се записах на спортно катерене. Ако се чуете какво е, може да погледнете в Google, напишете спортно катерене, то ще ви излезе. И като цяло е доста яко, защото се катериш по стени като Spider-Man. Единството тъпо е, че трябва да знаеш някакви възли и такива работи, но това се учи за някакво отрицателно време. Наистина е доста яко. Има, освен спортно катерене, има, може да запишете на фитнес, на футбол, на волейбол, на всякакви такива спортове. И плюс това можеш и на друг спорт да се запишеш. И също така лекциите са доста приятни, доста лесно всичко разбирам, между другото. Аз в принцип преди по математика нищо не разбирах. Докато като тях в УНСС и още от първия път, първата лекция започнах да чаткам математиката, там синуси, косинуси, някакви шитове, координатни системи, горе-долу такива неща, някакви, нали, по-сложни неща, отколкото в училище горе-долу, де. Но пак са същички горе-долу. Но наистина започнах да ги сващам, даже си ги сващам доста добре в момента. Докато преди нищо не разбирах от математика, докато бях в училище, даже бих казал, че в 10 или в 11 клас ми беше доста трудно да завърша, не? Но все пак се справих и така, математиката наистина не ми е била от най-силните аспекти. Доколкото в университета, нали сега записвал съм се на икономика, може би се чуете, от тук сигурно има много смятания, много изчисления от такива работи. Аз така си мислех между другото, но всъщност има доста теория, не е само математика. Математиката, даже имам само един предмет, който е свързан с математика за сега. Всичко друго ми е теория, някакви общи неща като цяло, което е доста готино, защото
Дори нищо, аз нали, като цяло нищо не разбирам и от економика, не съм учил такива неща, учил съм английски език и такива работи. Неща, в смисъл предметите ми са били на английски език, това е единственото нещо, което. Нали. Но не съм учил економика, но я зацепвам горе-долу и е интересно. Така че ако искате да се запишете някъде, му не се ви го препоръчвам. Като цяло наистина е доста готино, всички са големи пичове. Плюс това има Wi-Fi навсякъде. В смисъл, дори докато си в лекции можеш, има три Wi-Fi-а. В смисъл, там откъдето, и даже съм качил снимка в Facebook. В смисъл, седа си в аудиториума и около мен има три Wi-Fi-а, които са с силен сигнал и нямат парола. И просто си влизам и си цъкам и всички си цъкат, примерно, ако им е скучно. Никой не те задържа нищо да правиш, но все пак трябва да се учи. И да, в момента, между другото, не съм видял абсолютно никой от другите отбори от супер много време. А то пичага е сам в неговия отбор явно. Да, ние сме много малко хора. В момента играме... Общо 4 човека ми ще играем в този сървър. И като цяло е доста скучно, така че мисля да излезе от този сървър. До сега само се загуби времето явно. Аз ще цъкам... Баш как си трябва, free for all. Може още нещо да поговоря. Между другото пишете на каква игра, на какви игри искате да снимам клипчета, както виждате отново почнах да снимам. Сега, не мога да ви обеща всеки ден клипчета, ще се постарая да има, нали, редовно, но не мога да обеща нищо от сега. Все пак имам и аз да уча, имам всякакви задължения, не са ми само клиповете, нали? Така че надявам се това да го уважите. Плюс това нов микрофон си взех, не знам дали е по-добър от стария. Вие си кажете мнението относно това, аз честно казано, в смисъл, този микрофон е... Готин е, нали, той в момента го ползвам, но пък стария малко по-чисто се чувах на него, нищо че пръщеше, да я знам. То някакси е по-заглушен и по-слаб, да я знам. Но ще видя, може имам време за микрофон и мога и друг да взема, ако трябва басвам един микрофон колко ме. Тракове Турнова си взема, защото наистина много пребана. Но иначе да, пишете на какви игри да снимам. Аз мисля да направя една идея, дето е да снимам всички епизоди на някоя игра и след като ги приключа, вече да започна да ги качвам, за да може вече нали всичко да е приключено, да не кажеш да само се откачаш от поредиците, да знам, че поредиците е приключена и само трябва да я кача. Това ми е горе-долу идеята. Я го им тоя гейм мод, кога е. И плюс това... Компютъра ми между другото в момента не е... Не е чак толкова... не съм го чистил и е доста слаб в момента. Трябва да се сменя Windows-а на 64 битов. И ми е писнал направо на онлайн работа от тия глупости, защото в момента на 32 битов един вид... Все едно нищо не е, разбирате, защото аз имам 6 гига рамата, но 32 бита поддържа 4. Че, какво казах? 32 гигабайта рам ли казах? Казах, исках да кажа 6 гигабайта рам, имам 6 гигабайта рам. Да, искаше ми се да имам 32. Но... Да... Нали, 32 битовата поддържа до 4 гигабайта, което е тегаво. Така че ако препоръчате някаква игра, гледайте да не товари много. Грит мога да снимам, PES мога да снимам. Да, аз знам, каквото... Кажете нещо, аз ще пробвам. И така. Защото просто... Аз даже без да снимам някои игри ми лагват. Като снимам още повече в рапса ми товари, което въобще не е готино. Сега се надявам да разбера всъщност какво се прави тука. Аз взема някакъв флаг явно. Това ли беше? Това ли беше? Това е супер шита. Това беше наистина голям шит, честно. Това беше уникален шит. Окей, понеже сме на аватара, имам достатъчно коинс. Моси купуваш коинс. О, колко трябва да си жалка да си купуваш... парички в тази игра. Добре. Добре, аз цъкнах българското знаме преди. Добре, цъкнах на Choose, май. Цъкнах ли на Choose? Май цъкнах, ама. Що не излиза? Ой, ще си купа някое лого. Някое. Взема на Half-Life. Half-Life 3 confirmed, дами и господа. И добре. Това ще бъде клипчето, надявам се да ви харесало, ако искате си изтеглете играта, аз почти нищо не показах, доста скучни работи показах всъщност. Никакъв екшен нямаше при мен през цялото време, ама
това с които са играли, Агар сигурно знаят, че е доста яка играта. Така че, дръпнете си от Steam, безплатна е. Пишете в коментарите всичко, което казах в този клип. Все пак, между другото, искам ви кажа едно нещо. Мен не ме интересува клипа ми дали има 1000 гледания или 10 000 гледания. На смисъл, окей, радвам се като има гледания, нали? Но мен повече ме кефи, когато гледам коментари, когато всъщност хората взимат участие в това, което правя. Защото просто да има гледания, това всеки може да направи гледанията, разбирате? В смисъл, всеки може, примерно, да... Много хора му минат през клипа ми и просто да направят гледанията. Аз не съм сигурен, че тия хора първо са гледали клипа, че са се заинтересовали от това. Идея знам, просто ми е доста тъпо, като кача някакъв клип, гледам, има 3000 гледания, примерно, и 20 коментара, което е доста тъпо. В смисъл, коментирайте всякакви неща. През цялото време по клипа говоря някакви дискусии, говоря някакви неща, които можете да ги коментирате отдолу в коментарите. Ако не сте забелязали, аз обикновено отговарям, ако някой има някакъв въпрос или пита нещо. Така че от сега нататък ще стартираме една кампания. Аз ще качвам клиповете, вие ще коментирате под клиповете. Аз ще ви отговарям, ако имате някакви въпроси. Са на лично съобщение бях видял доста въпроси, ми бяхте задали в YouTube. В YouTube не ме питайте, защото аз много рядко влизам там в почтата ми в YouTube. Но в Facebook на фен страницата ми може да питате там. Също в моя личен Facebook, ако ви имам в приятели, питайте ми, ще говоря, ако има нещо, няма проблеми. И в Steam също, ако сте ме добавили, няма проблеми. Така че като цяло навсякъде, ако имате някакви, не знам, някакви нормални въпроси, не са някакви глупави, ако се свързани с клиповете и така нататък, питайте просто, с удоволствие ще ви отговоря. Това е клипа, надявам се да ви е харесал. Сега за първ път ще видите аутрото ми, сигурно е пълен буломач. Не знам дали... Аре, чао и дано да ви е харесал всичко. Аре, чао.